Сдружение Лидер е местна ромска организация, която е базирана в Благоевград и е създадена през 2010 година. Изпълнява няколко проекта, като един от настоящите ни проекти, това е проектът Marry When You Are Ready, или преведено на български "Омъжи се, когато си готова". В България всъщност нашия проект работи с млади хора, младежи от 9 до 15 годишна възраст в 4 населени места. Това са местата в град Белица, град Благоевград, град Симитли и село Крупник, община Симитли. Ние изпълняваме различни дейности, с които ангажираме младежите да разширят своя мироглед и да излязат извън общността с различни социални дейности. В град Белица имаме формирана младежка група, като в нея, разбира се, участват и по-малки и по-големи деца, тъй като ние създадохме един социален обществен живот, който е интересен на тези млади хора, на тези подрастващи, и с помощта на различни хора, които са както част от общността, така и извън общността, идват, събеседват, правят различни така наречени уъркшопове и различни други дейности, като тук използвам случая да благодаря на Георги Михайлов, който е здравен медиатор и който има активна роля в организирането на голяма част от дейностите в клуба. Значи аз се казвам Георги Михайлов. От град Белица съм роден, област Благоевград. Значи това до мен е моята съпруга Невена Рашкова Станчева от град Разлог. Това са моите деца, най-голямото момиче Незабравка Михайлова, Християна Михайлова и Дани. Това ни е най-малката, Дани Михайлова. Запознахме също по любов и се оженихме. Почти 15 години сме женени, разбираме се добре. Тя където може да бели по дървообработване, по това, там работи. Аз в момента работя като здравен медиатор в общината. Значи специално за тази професия здравен медиатор, така разбрах и научих от една среща на Сдружение Лидер Благоевград. Имахме едно обучение за ромски политики и там имаше представители на Националната мрежа на здравните медиатори. Това са Катя и Антония от Благоевград. Там ни се представиха и сега така се породи мечтата да работя като здравен медиатор. Но имаше малко помощта и на Меги, директорката на Сдружение Лидер Благоевград, за да стана здравен медиатор. И така обичам си професията. Защото иска някой да има, който да помогне на нас, ромската общност. Защото какъвто и да станеш, ако няма човек, който да им помогне, вие знаете, че малко трудно е така от нашия етнос, когато иде и на работа, и в администрация, и така че просто трябва да има някой да му помогне. За децата ми и за всички деца е най-важното да се образоват, защото винаги ум и образованието дава реализация в живота. Значи това е един клуб, който го ползваме от общината. Това е общински клуб на нас здравните медиатори по проекта на ранните бракове с Сдружение Лидер, където работиме. Тук събираме децата, гости, информационни беседи правиме по самия проект. Казвам се Невена Рашкова Станчева, от град Банско съм. Жената, аз съм в Белица, съм жената, имам 3 деца. Преди това се ожених много малка на 12 години, сега съм вече на 29 години съм. Малко или много съм нарасла в тази къща. Живота ми мина много добре, значи той е много добър съпруг. Каквото го поискам, винаги ми го е доставил. Малко или много и аз помагам в къщи, бутам му едно рамо. Той вземе и той ми бутне едно рамо и така, иначе изгледаме си децата, до сега са нарасли. Сега за напред искаме в много за них нещо да станем, а он отгоре да си има грижата.
Искам много за них да си найдат хубав късмет, като мене да си найдат хубав късмет, да си живея, да си има деца, да си гледа и децата, да си гледа и съпруго, да си найда хубава работа, не като мене да ода да бела дръвя, това е за нас тежка работа, ама като няма по-лека работа, и тая е добре за нас. Казвам се Росица Левтерова Галева. На 58 години съм. От град Белица. Имам 3 деца. 2 момичета и 1 момче. Имам си внуци. Едната ми е жената в Драглище. Има си 1 детенце. Втората жената и остейница. Има си също 1 момиченце. И тя. И другото момиче ми работи и тя също. Бе от Литровици. Ходим да работим заедно. Цяла група сме. И така живота продължава, знаете как е. И аз се омъжих на 18 години. За човек, който съм обичала, но така родихме си децата, изгледахме си ги, живеехме си много спокойно, но човекът почина преди 2 години. Сега мисля си, че ако съм на 18 години и ми предложат брак, също че съм искала да се оженя за същия човек, защото много беше добър и красив. Да. И много разбран беше, каквото исках, това си правя. А аз поначало съм ревнувач. Ревнувам, аз съм по-лоша от мъжите. Защото аз съм из мъжите, не съм из жените. Искам жените да са реални, да слушат мъжете и да си чуват децата добре, да си ги пазят, да не се женят малки. И искам да се женят големи, като навършат 18 години, тогава да се женят. И да си ги гледат добре, да не ги остават гладни, жадни, голи, боси. Да си ги пазят добре и да живеят за тях. Да си обичат семействата. Да си ходят на работа заедно, да се върнат, да си чистят, да си перат, да си готвят, да си ядат заедно, да си гледат филмче заедно, да си живеят изобщо заедно всичко. Моите мечти са за тази до мене внучка да се ожени, като нарасте и да си найде добро семейство и да си живее добро. Да ходят на работа и да си гледат децата добре. Искам да слушат. Това ми е най-големото желание. Да са живи и да са здрави. Ваня Георгиева Димитрова, на 16 години съм, от град Белица. Ожених се на 12 години, седех 1 година там, родих на 14 и сега съм при майка ми. Майка ми си ме гледа с моето момиче, тя е 2 годинки. Съжалявам, че се съм оженила, но имам много прекрасно момиче и не съжалявам за нея. В Разлог се ожених, мита по любов се ожених, да. Бешох бременна с момечето, да карахме се, биеше ме сериозно и не изтърпех и си дойдех при майка ми. Имам мечти да порасна голема, да си най-добъв късмет, да ми нарасте момеченцето, да вземе да учи, да завърши, да я подкрепям, както тя мене и я нея да подкрепям, да ми помага и я да й помагам във всичко, да ме разбира, кето я да я разбирам нея. Здравейте, аз съм Християна Георгиева Михайлова, на 10 години, в 4-ти клас съм. Мечтата ми е да се изуча, да стана учителка, децата в тази махала да се образоват и да не се женят малки. Казвам се Гергана Иванова Георгиева, уча в Белица. От Белица съм, уча в СОС Свети Кирил и Методи, 6-я клас съм. Имам една сестра, Вили Иванова Георгиева. Мечтая да порасна, да стана голяма, да съм фризьорка, да правя хубави всички. В младежкия клуб съм в град Белица. Интересно ми е, защото Георги Михайлов казва за ранните бракове да не се омъжваме малки. Здравейте, казвам се Елена Велчова, от град Белица съм, на 16 години съм, 9-ти клас съм. Уча в средно училище СОС Свети Кирил и Методи. Това си е нашия квартал на ромите. Иначе тук в Белица живееме на едно и българи, и помаци, и роми. Около 2000 човека сме само ромите.
Помаците и българите не знам. Искам да уча, да. След 12 се не ми дава, иначе исках да ида в Разлог. Не ми дават. Вика, там са лоши момчетата, закача се, страх ги е. Да не стана нещо, бели. Да знаеш ги родителите какви са, да не се ожениш нещо, да не напреш някаква беляки, ето вика децата, да си преспиш с някакво момче и да не им кажеш. По принцип, моя баща е музикант, затова много ме влече музиката. С него си се уча да пея. В читалището се съм записала, че са приятели с моя учител по пеене, Чичо Ваньо. Стой, почекай ли ме, не бегай от мене, нещо да те питам, дали е истина. В град Симитли също така имаме една младежка група, но пък там специфичното при нея е, че има по-голямо участие на млади момчета, които са в средношколска възраст, които са ученици в различна възраст, в техникуми и гимназии, като голяма част от това, което те правят в клуба, не е единственото. Това са хора с много и различни интереси. Интереси извън училищната дейност и извън клуба. Те са много талантливи деца, голяма част от тях танцуват, спортуват, изявени спортисти, футболисти в своите места. Аз съм Радослав Славов Младенов, на 16 години уча в професионална гимназия по лека промишленост и туризъм, професия фризьор. Казвам се Атанас Петров, град Симитли, на 17 години. Уча английски и информационни технологии. Идвам в организацията, за да развия мечтите си за напред. Казвам се Снежана Петрова, майка съм на Атанас. И доста често идвам с него тук, събират се, комуникират. Върших средното си образование и много бързо след това се омъжих. Нашите настояваха много да уча. Но аз тогава много влюбена, така омъжих се по любов на 18 години. Имам 3 деца и съответно сега съм шивачка, защото не съм учила. И затова постоянно повтарям на моите деца, че трябва да учат, трябва да имат образование, за да не работят като мен на машината по 12 часа. Надявам се да учат, подкрепям ги, каквото и да решат да учат. Защото образованието е важно за тях. Повтарям и, че не трябва да се женат малки, защото ранните бракове няма как да им помогнат. Надявам се мечтите да им се сбъднат и това да е в тяхна помощ. Аз съм Деяна Памукчийска от град Симитли. Уча в СУ Свети Кирил и Методи. На 16 години съм. Моята мечта е да стана детски лекар, педиатър, защото много обичам децата и искам да помагам на хората. Тук съм, защото мисля, че организацията може да ми помогне да се развивам и да стигна много високо ниво. Аз съм Адриан Кочев от град Симитли. Уча в град Благоевград, професионална гимназия по туризъм и лека промишленост, град Благоевград. Занимавам се с кулинария по професия готвач. Идвам в тази програма да завърша кулинарство, да се занимавам, да продължавам да изучавам кулинарията. Имам мечта след време да притежавам моя верига ресторанти в цял свят. Аз съм Ралица Андонова, съм баба на Адриан Кочев. Много се радвам, че учи и той не отсъства от училище, винаги е редовен на училище и много се радвам и за успеха му и желая му каквото си пожелае, така да му се случва. Когато говорим за превенция на ранните бракове, ние отчитаме и факта, че цялото семейство и семейната среда е много важна по тази тема. Затова подходът, който ние използваме, е да въвличаме и родителите на тези деца, включително и други родители, чието деца не са част от младежките клубове, като с тях правиме както по-отделни срещи, така и съвместни срещи с техните деца. Казвам се Юлиан Илиев, роден съм в Благоевград, на 38 години съм.
средно образование. В момента съм шофьор, таксиметров шофьор. Семейството сме от 4-членно семейство с 2 деца. Моя син Алекс и една малка дъщеричка, имам на 6 години. И аз и съпругата ми, които и двамата работиме. Съм Алекс Илиев, на 14 години, живея в град Благоевград. Уча в професионална гимназия по икономика с специалност банково дело. Тук общо взето обсъждаме някакви теми, правим специални програми, като например за деня на целувката, за 1 март, правим мартеници, изготвяме някакви неща и подаряваме на хората. Ние се срещаме доста често в младежкия клуб, обсъждаме различни неща, всеки подготвя негова тема, обсъждаме нашите интереси, нашите мечти, с кой с какво иска да се занимава. Човек първо трябва да се реализира и тогава да мисли за семейство, трябва да има някаква цел в живота. Не може така ти да правиш деца, след това не можеш да ги гледаш. Даже ние разпространяваме нашите приятели за тази програма, защото тя е много хубава. Може да ти се помогне по много начини. С образование, да вързваш нови приятелства, обсъждаш много теми и така. Много добре ни беше, на 24 години мисля, че е нормална възраст. Супер е, така ако всички роми след 22-3 години се женат, завършат и поне малко части реализират мечтите си в живота и успехите си, ще е супер.